от Ауди до мивката и от мивката при мене. Ето. Ето. Сега ще светна и лампата. Подготви. Така се прави чисто нова кола, момчета. Да знаете. С 23 км. Тук показваме процеса на работа. Още взето мъчих я да я оправя в полиране в една стъпка, но просто колата беше много намляна, не знам какво са правили. Случая с нея е много интересен. Тук имаме вече готова врата, нарочно съм я снимал. Клиента искаше просто процеса на работа и съм снимал, иначе както винаги нямахме време. В случая е много интересен, клиента отива да се взима колата от Ауди, Пловдив става въпрос, обаче им била замръзнала струйката. И оттам пича си вика, ето вижте цялата кола е намлята, направена сол, не знам какво са направили за една автомивка, ама това си иска талант. Пича звъни на една платформа, защото нито е регистрирана, нито нищо качва на платформата, иска да си я види колата, измита, направена, почистена, нали? Тя вътре няма какво да се чисти, ама отвън. Тук пак мога да видите за какво става въпрос. Отива, каря на една автомивка, спира я, да я измият. Отива да я види и след подсушаването и измиването, колата е в този вид, в който беше в началото на клипа. Тук вече колата е готова, направена, полирана е в 2 стъпки, чисто нова кола. ERS-ите по принцип се характеризират с лака и има керамични частици. Идеално огледалци. Си оправих прическата.